национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Вие сте със Земя на таланти. Аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева. А при нас днес е Кирил Хаджиевтино. Здравей и добре дошъл. Добре заварил, здравейте. Тук си, за да представиш песента «Може ли да кажа нещо», която е включена и в албума, който Диляна го държи и ще го покаже на зрителите. Ще чуем, разбира се, и песента, но преди да ни кажеш, да ни разкриеш кое е това нещо, което искаш да ни кажеш, нека да направим една кратка ретроспекция на пътя, който ти извървя от Гласът на България до днес. Аз ли да направя? Добре. Разбира се. Може ли да започна малко преди Гласа на България, защото мисля, че това е важен момент, на който дължа успеха си в Гласа на България. Моята първа група Soulmate No. 2, която направих с двама брати от Турция, което придаде интересно звучение на групата, но както и да, тя е проекта, който ми даде опита, с който стъпих на сцената на Гласа на България. Когато си преминал през това да държиш публика в клуб за час и половина, това е опит, който е много важен, и сега по-млади от мен, които ме молят за съвет, предстоим да се запишат в Гласа. Едно от нещата, които им казваме, натрупайте малко опит, за да сте сигурни, че на сцената ще се отнесете като артисти, а не просто като на конкурс. Започнал си с група, да. Но от години вече те наблюдаваме като солист сам на сцена в песните си. Да, за съжаление групата не просъществува, просто различни посоки в живота. Много е хубаво, когато има поне двама души, които гледат в една посока, тогава стават великите групи, но ако не, соловата кариера е алтернативата. Но напоследък имам желание да се включа в някаква група, просто като да съм някъде отзаде, просто като китарист или барабанист, защото свира на инструменти, липсва ми това усещане да съм в група. Това усещане започва да се връща, защото вече имам сформирана банда Бетон, така да се каже, с които се чувствам наистина много, много добре. Това са Ива Цянков, Николай Кърджиев, Мариан Николов. С тях забиваме страхотно. С най-малко музиканти е създадена и песента «Може ли да кажа нещо?» Изобщо си работил с много известни имена по албума си. Има много колаборации в албума. Интересен момент е, когато си компетентен в всички аспекти на създаването на музика. Тоест, обичам да си пиша текстовете само, обичам да композирам, да правя началната продукция. И в един момент трябва да се усетиш, че има нужда някой да погледне отстрани. До мене през целия албум беше Иван Алексиев Вантката от Ума и Дума. Той е варненски изпълнител и продуцент, наистина доста по-напред от мен в тая сфера. Той ми беше регулатора, с него заменяхме част от нещата, които съм направил като звуци, като аранжименти. Той добави страхотни нюанси, които завършиха песните. И така, оттам нататък съм много благодарен на имената, които се включиха, сред които са Михайло Филева, Надежда Александрова, Ника и, както обичам, съчугувам един приятел от Варна, най-неизвестният рапър. Но моя наистина много любим рапър. Той е, казвам, неизвестен, защото той е един от тези, които не искат да преследват славата, не искат да просто едва го изкарваме на сцена, не иска да се снима в клипове. Георги Минков Геша. Да, надявам се да продължи. Кои са имената, които те вдъхновяват? Има предвид от българската и световна популярна музика, все пак имаш и такива вдъхновители? Със сигурност, като навляза в... От време на време си откривам и такива любови в музиката. Между другото, отдавна ми се е случвало, каквито са ми били The White Stripes, Depeche Mode, отнемали са ми години. Когато открих The White Stripes, една година наистина не слушах нищо друго, толкова бях потопен в това, исках да го изследвам до край. Подобно се случи, като открих и Depeche Mode. Но аз много обичам да чета биографии, да разглеждам биографичната част от живота на успелите артисти. Колкото време прекарвам да слушам музика, толкова и гледам интервюта и чета книги. Включително и българските ни изпълнители, сред които любими са ми Графа, Любо Киров. Това са хора, които между другото в тинейджерството си не предполагах, че един ден толкова ще обикна, а най-много ги обикнах от техните живи изпълнения. Концертите им са наистина невероятни, оттам ги попих като артисти и ги разбрах.
имаш вече възможност да работиш с твоите български музикални кумири от твоето минало. Какво е усещането? Ами много странно. Много е, как да кажа, част от мен знае, че това е част от пътя и е спокойна, сякаш естествено, но от време на време се спирам и съм такъв вау. Дори хора, с които вече съм се сприятелил, и си говорим, и така седнали сме и си говорим, но в един момент се спирам и си казвам, абе аз теб, като бях на 18, като бях на 17, ти по телевизора, докато вечеряхме, ти беше успели артист, ти беше успели музикант. И сега за мен е чест, това е наистина удоволствие. И е показно за мен, че съм на прав път. Казваш, че си започнал с рок-музика, обичаш рок-музиката. Това ли стила, който те вдъхновява и те кара да вървиш напред и да правиш музика в тази стилистика или се ориентираш и към други? Не, никога не съм имал един стил, наистина никога. От малък, всъщност, първото ми въведение в музиката беше меломанството. Поради някаква причина, още от дете, като слушах музика, си представях как съм на сцена и изпълнявам, но то беше нещо от сорта на да си представя, че си супермен. Това си го представях като суперсила. Но слушах каквото ми попадне. Нашите не са меломани, моите родители, няма вкъщи купища плочи, дискове и така нататък. Намирах си сам някакви стари касетки с събирателни хитове. Независимо от стила, това, което ме спира да се заслушам, е хита. Моето разбиране за хит не е това, което всеки си мисли, че трябва да е комерциална музика. Комерциална музика също не е лош термин. Всеки един жанр има своята комерциална музика. Това е хитовата музика, която може да се свържа с всеки. И за мен тези песни са... Любимите ми песни са тези, които са преживели всичките тия години и са неоспорими вечни хитове, просто защото са онова нещо, дето артистът е бил само антена. Това ли търсиш в своята музика? Връзката с слушателя. Това ли е най-важното, когато правиш своите песни? Опитвам се напоследък да мисля повече за крайния момент, в който човека ще слуша, не просто за моя си затворен свят. Тоест да се погрижа малко повече за аранжимента, за как звучи. Защото когато навлезеш отвъд текста и просто акордите и аранжимента и нотите, оттам нататък почваш да изследваш толкова ниски в касата на барабана ще причинят такава емоция, по-малко ще причинят друга емоция. Какво да е звучително? Това е работа на продуцента, която лека по лека почва да ми става все по-интересна и да навлизам в нея. Просто ме е страх, че в един момент ще станат твърде много неща, когато са твърде много неща, не ставаш много добър в едно. Но пък ме влече по този начин да си върша нещата. Сигурно са много нещата, които искаш да кажеш с твоята музика. Кое е това нещо, което конкретно казваш в мога ли да кажа нещо, песента, за която си тук ти да представим в Земя на таланти? Може ли да кажа нещо, я написах в един момент, в който всъщност тя е началото на албума и тя е първото парче, което написах със съзнанието, че ще правя албум. И тя ме намери в момент, в който бях в лек застой, защото годините, колко минаха, 2-3 години след гласа на България, минаха в много участия в излизане пред публика, но някак си лежейки на... нали, много е рано да се каже Стара Сава, но нещо, което е опипано и не е точно мое, нещо, което е като трик. Исках да излизам на сцена с почти 100% моя музика, да съм казал нещо. Точно заради това първите думи, които излязоха от мен, когато почнах да правя музиката, бяха може ли да кажа нещо. И при мен текстовете в 99% от случаите идват много рядко, почти никога не сядам да правя текст със съзнанието, че сега ще правя някакъв текст. Винаги първо е музиката. Музиката ме кара от мен да излязат някакви думи, които ми звучат благозвучно. И после се оказа, че те никога не са излезли случайно. По тях подсъзнателно, естествено, аз мисля, че няма как да кажем нещо случайно, така или иначе. Подсъзнателно там идват текстовете. Единствените пъти, в които правя текст, който е с конкретна цел, е когато има някаква любовна история и трябва някой да бъде разчувстван тогава. 10 са песните в твоя албум, озаглавен, да, както вече разбрахме, може ли да кажа нещо, и един ремикс. Трудно ли беше да определиш тези песни, които долезат в албума? Това ли бяха всички песни твои, които имаш до момента, или подбираше между някои? За съжаление, почти всички. Мисля, че нищо не отпадна. Много мои любими артисти
много харесвам Ед Ширан, например, той в едно интервю беше споделил: ми аз за последния си албум направих към 400 песни. Аз съм такъв, моля, какво? 400 песни. Иска ми се да съм по-критичен към себе си. Един мой най-добър приятел, с който бяхме в първата ми група, той се пошегува, че вика: Тино, повечето артисти са такива, правят нещо и на следващия ден и си казва: добре, ще го погледна пак утре, а ти си такъв, правиш нещо и си. Което не е хубаво, изобщо не е хубаво. Може би съм тръгнал да правя едно-две повече парчета от тези 10, които са там, но въобще само съм закачил нещо. Всички тези песни, които завърших в албума, са общо взето това, което направих. Те те представят такъв, какъвто си до момента. Даже вече го усещам като нещо старо. Много е странно да направиш албум и понеже албума вече е така остарял формат, който... който вече е много субективен. Ако доскоро какво албум се е определял от колко събира компакт диск, аз вече мога да направя албум с една песен, която е 90 минути, ако искам. Никой не може да ми каже, че това не е албум. Две песни. Мога да ги... Защото вече не се съобразяваме с място, което събира диск. Но правейки този албум, осъзнах, че е важно за музикантите да седнат, да... просто съвсем друго е като да направиш само една песен. Все едно да кажа едно изречение или да пробвам да напиша книга. Много ме определя като докъде съм стигнал и е като едно огледало. И в момента, в който е пуснато, вече продължавам напред. И е много странно, защото сега тази година, която предстои, трябва да се занимавам с промотирането на албума, да изкарам още сингли. Аз вече не го усещам като актуално за мен самия. Искам да... Трудил съм се много, искам да го... да достигна до колкото се може повече хора. Но вече прави и следващите си песни. Ще ги очакваме. Да. Тук, да. В Българското национално радио. Ами, благодарим ти, желаем ти успех. Аз много благодаря за приятния разговор. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Правиш това, което кажат.